Въобще не я отразява. Котката е интересна. Лица, гледай. Мама. Звяр ли е? Звяр ли е ненаситен? Защо, Джеси? Джеси, защо така постъпваш? Кажи, Ето сега те галкам. Галкам. Мъкни малко. Легна си. Айде сега, няма да я обръщам внимание. Някакво известно време ще видим какво ще направим. Преди малко ми се буташе в ръцете. Сега какво ще прави? И тя не знае. Опа, дойде Пухи. Врат. Гледа си Мишо. Оп, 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 оп. Оп. Я, госпожа Фръца. Опа, дива. Дива, мама. Ето я, госпожа Фръцала. Госпожа Фръцала с Дива се водят. Дива, къде останаха? Сега Дива идва при нас. Кажи здрасти. Дива. Дива. Вижте я. Саизъм. Джеси как гледа, когато си играе с други същества, освен нея. Как гледа? Много е смешно. Сега тя да си легне там. И гледа. Ох, опъна се. Опъна се.